И здравейте хора, в днешното видео ще си купим Brawl Pass Plus. Да, Brawl Pass Plus. Наистина. Реално не съм си купувал Brawl Pass, откакто струва пари. Но ако и вие искате да го спечелите, просто се абонирайте за канала, пишете долу в коментарите и ще имате шанс да ги спечелите. Също доколкото разбрах, може да се вземат там колко бяха, ако не се лъжа, 60 стара дропа или там какво беше, 50 мегабокса, какво беше, ясно не се спомням. Нещо такова беше. Не знам какво е било точно, но да, нещо такова. Също в момента мисля, че имаме шанс да вземем Честър или там Джестър и Честър, я се как се чете. Ако не се лъжа, нали, би трябва да ни стигнат, но може да не ни стигнат, понеже от същия Brawl Pass съм събирал доста кредити, които са били за такова, какво беше арти, но да. Ето го Brawl Pass Plus. Ето го. О, мага, човек. Първото нещо, с което ще започнем е да вземем наградите. Определено наистина ще започнем с вземането на наградите. О, мага. Добре. Сега ще вземаме наградите, които сега се замисля, може и критите да не ни стигнат за Честър, но ще видим. Пиновете не знам, ще ги ползвам, може би някакъв, примерно точно ей то пин, който сега го видите, и този може би би го използвал. Коин са и нещата, и джемовете, и PowerPoint, аз PowerPoint имам. Блинк, някой скин може да си купим. Ще видим обаче. Teamwork makes the dream work! Нека сега да разгледаме пиновете, понеже набързо ги скипнах. Просто усещането да си премаме толкова, не знам, толкова готино. Този пин определено не бих го ползвал. Този може би който се ядосва или там някакъв друг, ако има нещо такова. Не знам. Come with me, little swimmers. Time for an adventure!
И спрея, нека да го видим. Не бих го използвал, но нека да го сложим, понеже е по-добър от повече макифи от другия. Нещо влива в шопа, така. Нека да започваме с кои бровър искам да апгрейдна, понеже разбрах, че първо искам да максна Леон, понеже ще имам хайперчарджа. Разбрах на всичко да отгоре, че Поко и Мортис ще имат хайперчарджове. Което... Да. Просто... Да. Така че... Ще да максам им Поко само където с Поко, ей го Поко. Айде, нека да го максваме. Скин мисля да му взема... Честър също бих искал да го максна. Кой се чака да видим колко коин имаме. Останало, значи 2000, 3000, 4000, 5500, 6500 коин допълнително ще имаме. Може би пък да не максвам Честър. Чудо се, да максна Честър или да купя хайперчарджа на Поко и на Мортис. Наистина се чудя какво да направя, но няма значение. Честър много бих искал да го максна. И все пак се чудя какво да направя. А следващия Brawl Pass, ако го купя или го спечеля, нещо такова, там вече ще ги видя. Със сигурност тук скин ще купуваме на бrawlerите, но сега, това името, няма равен. Няма равен на това име. Всички са готини, обаче няма равен на това име. Просто няма равен. Майко. Нека ще просекаме с Леон и с Поко в това видео. Също. Добре, айде, аз ви остана с видеото. Малко да поразгледате още как аз цъкам. This? Untouchable. No way! Don't make me get Nina! No! Yeah! We
check me out! No way! Don't make me get Nita! You got it! Yeah! No way! Yes, yes, yes! What's this? Don't make me Nita! Yeah! Wow! Feel the power of music! Let's get this party started! Like whatever! Wow, that sucks! Let's rock! Programming error. Let's get this party started! Try to keep up!
Give me a beat. Like whatever. Failing. Give me a beat. Feel the power of music. Cruddy caramel. I got the drip to make you slip. Phone to pick. Let's get this Еми хора, това ще бъде от видеото. Надявам се да ви е харесало. Пак инстаграма ми ще ви излезе някъде горе на екрана или долу, не знам къде ще го сложа, докато се обработвам видеото. Честър, не знам. Но за да инстаграма ми, следвайте ме там и ако нали имате. Ако не знам какво правите. Но там, за да може да пишете ми, за да може да участвате в гивауея за стар дропове или боксовете. Но аз бях Мичода и до следващия път.